Те първо ще се анализира и всичко около дистанционното обучение. Ние обаче ще анализираме сега и поведението на депутатите заедно с Хасан Адемов, който е наш гост тази сутрин. Добро утро, господин Адемов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Вчера отново имаше скандал в Народното събрание за това кой е с маска и кой е без. Вие с маска ли бяхте? Да, с маска бе. Трябва ли да сте с маска в пленарна зала? Народното събрание е публична институция със специален пропускателен режим. Ръководството на Народното събрание предприело мерки, които са в унисон с разпоредбите на заповедта на министъра на здравеопазването. И от тази гледна точка народните представители са задължени, поне сме в закрито помещение, задължени сме да бъдем с маски, така както гласи заповедта на здравния министър. Публична сграда, но може би не е обществено място по начина, по който, например, може да определим обществено място, където си плащаме таксите, например, и се събират много хора. Това ли е аргумента част от депутатите да не носят маски? Аргументът на колегите, които са без маски или поне на част от тях е, че не са осигурени всички мерки, които са разписани в заповедта на министъра. Например, разстоянието 1,5 метра международните представители. Много трудно може да бъде реализирано в условията, в които се намират сега народните представители в тази сграда. Но това в никакъв случай не означава, че ние не трябва да се съобразяваме с предписаните мерки, защото народните представители от една страна трябва да бъдат пример за своите избиратели, за своето поведение. И в случаите, в които нарушаваме разпоредбите на здравния министър, от гледна точка на предпазване на разпространението на коронаинфекцията, няма как да няма напрежение. Ще има ли наказани депутати и колко ще са те? Около 10 човека е списъка на тези, които регионалната здравна инспекция е идентифицирала като народни представители, които са без маски. Председателя на Народното събрание на вчерашното заседание заяви, че двама от народните представители от БСП за България и един независим народен представител ще бъдат предложени за наказание от регионалната здравна инспекция. Но аз не смятам, че наказанието... Това ще се платят глобата, така ли? Или трябва да се платят задължително, ако бъдат глобени? Трябва да се платят глобата, като всички останали български граждани, които не носят маски. Добре. Като човек, който сте минали през COVID-19 и то лежахте в болница, имахте все пак осложнение, слава Богу, сте добре, надявам се и в този момент, който говорим. Но притеснява ли ви повишаващият се брой? Разбира се, това е циклично. В средата на седмицата обикновено имаме пик от положителни проби. Вече трета седмица броя на заразените, а не на болните, защото има разлика между тези, които са заразени и тези, които са болни, се увеличава. Увеличава се и броя на тези, които постъпват в болница. На 430 човека са вече в лечебни заведения, което своя рода е един сериозен проблем, защото от друга страна пък се увеличава и броя на заразените медици, което може да създаде така ситуация, в която да няма кой да лекува болните, особено в областните центрове. В София нещата са малко по-добре. Не случайно на срещата при премиера Национално оперативен щаб взе решение да бъдат подкрепени лечебните заведения и специално интензивните отделения, за да може да бъдат поети тежките случаи. Възможно ли е до онзи колапс, до който не искахме да стигаме, специално свързан с болниците, с легловата база, ако щете, включително и с медицинските екипи в началото на пандемията, да ни се стовари на главата сега или пък есента? Всичко е възможно, но на този етап никой не може да прогнозира, никой не може да предвиди какво ще се случи от тук нататък. Но важно е едно друго обстоятелство. Вирусът не е променил по никакъв начин своето поведение, своята вирулентност, своята заболеваемост, разпространението, своята ярост, ако щете. А това, което се е променило, е поведението на български граждани. Очевидно, че след мерките, които бяха предприети във връзка с по-леките мерки, които са след... Облегчаването на мерките и след края на извънредното положение, нищо, че сме в епидемична обстановка. Облегчаването на мерките доведе до, на практика, до увеличаването на броя на заболелите и на заразените. Наблюдава се вече, освен клъстерното, огнищното разпространение на заразата, в населени места и в предприятия, което така дава възможност за изолация, но за притеснителното е, че има и случаи на дифузно разпространение, което така е малко по-различен проблем. Да, което може да доведе до много по-голямо и по-бързо разпространение на заразата. Кажете ни, нивата на безработица в този момент притесняват ли ви?
В началото на коронакризата броя на безработните беше около 201 000 безработни. Сега към края на месеца, към 30 юни са 273 000, т.е. 72 000 са загубили работата. Безработицата може да бъде преодоляна, мерките, които се предприемат и сега тази последна мерка, която е от вчера, 160 милиона за програмата заето за теб, да могат работодателите да наемат безработни от бюрата по труда. И всички останали мерки, които са известни до сега, са в посока на това да бъде ограничено нарастването на безработни. Ясно обаче, че ще има трайно безработни. С министра Сачева се говорихме в вчерашния ден за това, че особено в заетите в сектор туризъм са наистина в някакво положение, от което не могат да излязат. Особено сега по време на лятото и морските ни курорти са учитат най-голям брой на безработни. Трябва ли трайно безработните да бъдат подкрепени и по какъв начин? Трайно безработни трябва да бъдат подкрепени с мерки на агенцията по заетостта. Виждате, че тези, които са най-засегнати в сферата на туризма, в сферата на транспорта, са подкрепени с комбинирани мерки. Освен 60 на 40, сега се дава възможност и със средства от оперативната програма развитие на човешките ресурси в размер на 40 милиона да бъдат подкрепени с още 290 лева, което означава, че най-засегнатите ще бъдат подкрепени със света да бъде ограничено нарастването на безработни. Добре, много благодаря за това участие на Хасан Адемов.